Avela Kaya Gilitari Антоанета! Дами и господа, този поздрав е специално направен от Антоанета за нейния мъж Иско Джамбаза и за най-мощната фамилия Миткови от Гълъбово. Голям поздрав за здраве, късмет, берекет и много успехи! Gypsy King Production. Avela Kaya Gilitari Антоанета, поздрав Керела, лако семейство от Гълъбово. Поздрав Керела, Перомеске, Иско Джамбаза, Кайси Леско, специален поздрав Ромален и фамилия Мастарен, Тумаре Мосте и Симан Бари фамилия Капабарав Туме. Вали гърми на Иско Джамбаза, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, викнало се Северна и Южна България. Лекси си барвала от Иско Джамбази, онай баро. Анди Гълъбово ефтино, Лео ефтино обикнел, всичко сам постигнал, сам се издигнал. Има жена Антоанета, къща палати, най-красивите деца. Вали гърми на Иско Джамбаза, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, викнало се Северна и Южна България. О, Антоанета ти, шунен со вакеро, наши перавена Иско Джамбази. Аме си ням думо, думесте, одоле си, баре легендария, тари баро Гълъбово от Джамбази. О, баре домо, како баре Вилеско. Вали гърми на Джамбаза, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, викнало се Северна и Южна България. Мешунено Иско Джамбаза, о патрони, о тарикати, о зорало, о барвало, леле, о баро, акале оставрете, джамене фамилия Миткови, наши пераве на мен. Душман, душман те шоре, душман, душман те пали ове, душман, душман те шоре, амаро, душман лебе пали ове, Джамбазе наште пересе, вай фамилия и Симам Ромале, наши пераве на мен. О, фамилия Миткови от Гълъбово, Авела Кая Гилитари Антоанета, специално за Иско Джамбаза. Gypsy King Production.